Здравейте YouTube, аз съм AlexBG. Тук сме на Magic Spawn. Хай. Не ми кажа, че снимаш, бе. Нали ти каза, бе? Кога, бе? Докато гледаш и Българ. Добре, Не съм те чул. сега ще правя томбола за Ендергот. Да видим. Така, Pro 4 сет. Меч. Breaking 3 Sharp 4 Fire 2. 2 легендарки, 3 голден набелки, 2 стака Bottle Enchanting, 3 стака Obsidian, 9 стън хилтки, 2 фаярки, 2 спидки и 2 стренчки. Легендарки няма, бе? Ами нали ти казах 2 легендарки, бе? Не знам. Добре. Друго ко. Да се запишете. Пишете си, нали, ника и номер, който полезете, например. Не, бе, направи запис, тире и името и деца в играта вече. Добре, айде, запис тире и името в играта, както аз все пак. Така ВГ. И се едно. Да, така. И да. Това е.